Здравейте, приятели, и добре дошли в SM Autos. Както сте разбрали от самото заглавие, днес ще разгледаме много детайлно третата генерация на Kia Ceed и ще преценим дали тя наистина вече е най-напредналата от предишните поколения и може успешно да се конкурира с европейските си конкуренти, тъй като през 2006 година Kia откраднаха дизайнера на Audi Пита Шрая и след това имаше множество дела, тъй като типично елементи от Volkswagen и Audi се появиха в Kia, но само с елегантен външен вид не се става премиум, така че хайде да разгледаме детайлно тази кола. Също да добавя, че за последните 7 месеца навъртях около 35 000 км, така че ще бъда напълно откровен и ще си кажа честното мнение за модела. Третата генерация на Kia Ceed вече не се опита да бъде ефтина алтернатива, а да се бори с модели като Golf, Astra, Focus, немските конкуренти в компактния клас. За цената се предлага толкова много екстри и гаранция, така че конкуренцията би трябвало да се поизпоти, но успява ли наистина да бъде премиум или още нещо му липсва? Третата генерация се произвежда на платформата на Hyundai Kia K2 и се позиционира в сегмент C, т.е. средния клас автомобили. Освен като комби се предлага и като хеджбек, като SUV и като shooting brake, т.е. нещо като купе с комби елементи. Интересно е, че се произвежда в Русия и Словакия. Трябва да отбележим, че напредъка спрямо предшественика наистина е голям, като по-добрият дизайн с тигровата решетка, с LED светлини, с тези отвори. Също така платформата K2 е по-широка и по-ниска, окачването е малко по-твърдо от предшественика, така че би трябвало да е по-стабилна на пътя, но след малко ще видим дали наистина е така. Повече асистенти, по-добър интериор с малко по-качествени материали от предшественика. Като цяло вече Kia има по-европейски и по-малко азиатски вид. Голямата заблуда – 7 години гаранция. Тази кола е на 2 години и половина и на 116 000 км. И е ясно, че до третата година ще направи 150 000, при което гаранцията автоматично отпада. Така че 7 години гаранция е един много добър търговски трик. В момента, който направите 150 000, независимо за година, 2-3, гаранцията изчезва. Така че аз не виждам с какво гаранцията на Kia е по-добра от европейските, например Volkswagen, BMW и така нататък. Моторизация. Да, типично по-корейски. Да се чудиш как да отвориш капака, който между другото тежи около 60-70 кг. Премиум без амортисьор на капака. Моторите са 3 и 4 цилиндрови, като има и мек хибрид, както е днешната версия, като тук електромотора само подпомага ДВГ, няма автономия на ток. Мотора, между другото, е с ангренажна верига, която хубавото е, че се обслужва на 250 000 км, но за щастие тук се използвали малко по-стари технологии и може да изчакаме да почне да хлопа, да се усеща веригата. Така че без проблем колеги съобщават, че са изкарвали 400-450 000 км. Това е един голям плюс, че моторите са като цяло окей. Скоростните кутии са два вида. 6-степенна механична, която е несравнимо по-добра от автоматика. Автоматика е 7-степенен DCT, роботизирана скоростна кутия с два съединителя, която ще разгледаме в движение, но от сега мога да ви кажа, че това е възможно най-лошата скоростна кутия на новото време. Подробности след малко при шофирането. Още един плюс, приятели, спирачките наистина са много добри. Най-често отпред дисковите са 288 мм, задните са 262, спират чудесно. Дори мога да кажа, че върху сняг и върху мокър асфалт наистина спирачният път е много добър, като колата стои същевременно супер стабилна, т.е. ABS и другите системи тук си вършат работата. Окачването отпред е MacPherson, което е здраво, надежно, ефтино е за поддръжка. Отзад малко копираме немските премиуми, многолостово окачване, което интересното е, забелязал съм, когато едното колело стои по-високо от другото, колата стои водоравно, т.е. както Мерцедесът 80 и 90 с тяхната революция, колелата стоят ето така и имаме водоравно шаси. На мен лично отзад колата ми харесва, столовете са много иновативни за времето си, 2018, когато излиза модела. Също тези решетки, като цяло стойката ми харесва. Багажника е с минимален обем 512 литра и честно казано, това е с почти 100 литра по-малко, отколкото е Golf 8 комби. И в практиката също се усещат не винаги достатъчно. Има и мазе за разни други принадлежности, но като цяло има какво да се желае като товарен обем. Нека да видим как е като интериор. Вратите се отварят добре, място за влизане е достатъчно. Сядаме и още
От началото чуваме тракаща сглобка, нещо, което ще коментираме след малко. Като място бих казал, че е добре, просторно е, но нещо, което се забелязва още от първото сядане, изключително много неща са спестени, като например подлакътник, няма климатик отзаде, няма климатизация, дори неща като автоматично сваляне и вдигане на прозорците няма, т.е. трябва постоянно да държим бутона. Смятам, че се усеща доста бюджетно. Да видим как е отпред. Предните врати също се отварят много широко. Място за качване, т.е. отвора за качване е добър. Но както чувате още с самото хващане на вратата, цялата тази външна красота на кията за един миг изчезна, тъй като първоначално влизайки в интериора ни лъхват някои страхотни неща, като черен пиано лак, като шито кожено табло, което както чувате и вие, но тук корейската инженерна мисъл съчетава неща, които са от високия клас с такива гадни и ефтини пластмаси. Като цяло се усещат не на място луксозни материали с пошли материали, ефтини, нискокачествени. Жабката няма опция за охлаждане, което е нещо характерно за ефтините модели. Два къп холдера, ръчната спирачка или електронна ръчна, в зависимост от това колко сте си доплатили. Централната тъч мултимедия като цяло реагира бавно и не е оптимизирана за работа. Хубавото е, че имаме USB порт, Type-C, 12 волтово зарядно. Нещо много важно, което трябва да допълня. Тук много хора биха коментирали, че и Volkswagen са имали така бюджетни модели. Например, аз сещам за първата генерация на T-Roc, която като излезе, наистина там пластмасите са ужасни, но са бойници в черно, няма такива светли, биещи на очи, ефтини, крещящи ефтини материали. И освен това T-Roc е с фантастична сглобка, която сглобка смятам, че е като на колите от 80 и 90. А тук нито имаме сглобка, нито имаме, така да се каже, бюджетен интериор, имаме ефтин интериор. Мисля, че това са основните впечатления. Хайде сега най-важното да покараме тази кола, да видим защо не ми харесва и кое е това, което пречи да се доближи до немските аналози. Звуковите сигнали още от самото начало на мен лично не са много приятни. Имаме автоматично палене. Както казах, мултимедията много бавно реагира. От по-старо поколение пускаме климатика, защото е малко топличко. И тук е момента да кажа, че вентилацията през лятото не охлажда както трябва. Например, като дойде време ще покажа 25 години по-старият ми Мерцедес, колко по-адекватно студен въздух изкарва. И също така през зимата отнема изключително много време. Трябва да вдигне поне 80 градуса мотора, за да почне да духа топло. Така че това е минус. Изключваме лейн асиста. По-късно ще ви покажа как работи той. Слагаме колана, много важно. Започваме с кутията, вкарваме я на директ и искам да ви покажа първия съществен проблем. Сега много бързо ще натисна газта и ще я върна да видим дали изобщо колата ще успее да потегли. За това говорех. Изключително забавяне на всички реакции на колата. Потегляме. Режимите между друго са 3: еко, нормал и спорт. Като най-добре да е скара на еко, защото там колата дава наистина икономия от около 5-5,5 на 100 може да стигне разхода. И там най-така плавно се усеща. А това, което говорих, може би чуете сглобката. Страхотна симфония. Често докато карам колата и говоря по телефона, на Bluetooth разбира се, ме питат какво караш тази кола, че е така тропа, при което аз отговарям нищо, просто карам Kia. Хайде да видим и теста за завиването и недозавиването. Като цяло мога да ви кажа, че при маневри в градски условия, например, Kia се справя доста добре.
Разбира се, при по-висока скорост, както ще видите малко по-късно, като типичен автомобил с предно задвижване се усеща недозавиването, но смятам, че за градски условия и маневри е супер. Както казах, тази скоростна кутия, защо за мен лично е най-лошата скоростна кутия, която може да си вземем на кола през 2025 година, тъй като още през първите 15-20 хиляди километра тези кутии масово започват да тресат. Например, тук в момента, ако карам на фул-съединител или съм между първа и втора, това се случва до всички предавки до пета. Има едно претрисане на купето, също така смяна при смяна на предавките също тресе. При някои автомобили започва да рита, да блъска и като цяло, да, кутията не е много здрава, не е много надежна, механична е много по-добра, но нещо, което е много важно да отбележа, 5 G-Tronic на Mercedes от 96-та година сменя не по-бавно. Тоест имаме роботизирана скоростна кутия с два съединителя, освен за икономия на гориво, да сменя много бързо предавките, а се явява така, че кутия на 30 години, 30 и кусур години с хидротрансформатор работи много по-добре и е несравнимо по-здрава. Така че тази кутия на мене лично, а и не само на мене, не ми допада, не ми харесва. И ако имате възможност, изберете си кията с механична скоростна кутия, там нещата са различни, тъй като покрай кутията забелязах и друг проблем с разпределение на въртящия момент. Както показах преди малко, при подаване на газ кията просто не отреагира. Това е и благодарение на диференциала и благодарение на трансмисията, като това е съществен проблем за динамиката. И не само, тъй като много хора, примерно, искат тази кола за семейен автомобил и ще си кажат: бе, момче, какво ме интересува тук динамиката? Но това създава потенциално много сериозни проблеми, тъй като имах случай, когато на кръстовище, между населено място и главен път, при включване в кръстовище, подавайки газ, кията има навика при малко по-голямо натоварване да пробуксува, да не може да разпредели въртящия момент и да започне да въртат колелата, сякаш е 500 коня на преден мост, само на предно предаване, при което 2-3 секунди тази кола просто стоиш на пъти, нито напред, нито на никъде, просто въртеше гуми. По едно време ми отказаха системите и газта просто стана неактивна. И забележете, че по нашите страхотни пътища тираджиите карат често като състезатели, при което един тир просто щеше да ме размаже отзад. Тогава помпех педала, просто исках тази кола да тръгне, в последствие тръгна, но потенциално кията като безопасност, като системи е под всякаква критика лично за мен. Проблема е от инженерите в завода, които се създали, и това дори чрез софтуерни апдейти не може да се отстрани. Също така след малко ще ви покажа как работи Lane Assist и ето това тук, автономно управление, да го наречем. Колата поддържа пътя и може дори да завива при определени градуси на завоя. Върху сняг, приятели, кията дори е още по-нестабилна. Сцеплението е под всякаква критика. Разпределението на въртящия момент, диференциала и скоростната кутия не са настроени адекватно. Кията е изключително нестабилна и опасна за шофиране в такива условия. Трябва наистина да сте много добри шофьори, за да може да карате такава кола през зимата. Дори средно статистическо BMW с летни гуми ще се държи по-добре. Няколко думи и за менюто, което, както казах, е объркващо. Например, ето от тук с това движение виждаме режим на празен ход, обобщена информация за последните 99 999 км. Тази кола е изгорила средно 5,8 дизел на 100 км. След последното зареждане съм изминал 219,4 км със среден разход 7,5. Последното пътуване 5,1 км, 6,4 на 100. И средна скорост, като от ето тези бутони горе може да си избираме други подменюта, опции.
имаме ниво на уреята, т.е. AdBlue. Лично на мене менюто на Volkswagen е по-оптимизирано и по-ми харесва за работа. Също така фаровете са ето от тази ръчка тук. Нещо, което е характерно за френски, за италиански автомобили. Друг минус, приятели, много често дори при лек наклон кутията изпуска назад. Например, сега ако стане ще ви го покажа. Ако не сме спряли напълно на място, а само отпуснем гъста, например, ето сега ще отпусна гъста. Колата много често обича тръгва назад, но сега няма да го правя, тъй като идват коли зад мене. Ето за това говорих, при подаване на газ просто почва да носи едното колело, започва да тегли на някъде си и трябва изключително бавно да се подава и да се борави с педала на газта. Освен минуса с това, че кутията връща назад по баири, не винаги, разбира се, понякога си държи, е това, че например на кръстовище, когато съм бил и просто искам да се изтегля по-бързо, тъй като предният автомобил потегля, колата няколко секунди няма реакция педала на газта, след това рязко почва да върти гуми, сякаш съм някакъв джигит и правя селски изпълнения. И нека, приятели, да видим как се държи по завоите, каква е динамиката на кията. Пускаме на спорт, разбира се, потегляме си, както казах. Да, разбира се, привърта гуми. Интересно, в момента не претриса между смената на предавките. Всъщност при спорт и малко по-голяма скорост, над 50 да речем, липсва това тресене. То е характерно за по-ниска скорост и еко и нормал. Иначе, между другото, окачването вози доста меко, в завой си накланя. Освен това има недозавиване, типично за кола с предно задвижване. Честно казвам, по завоите поведението не е крайно лошо. За извънградски пътувания кията е окей, наистина, стига да не се налага да изпреварвате, защото дори и тогава много често се усеща липсата на тяга, тъй като тази мощност не се усеща като реалната им мощност. Пак казвам, благодарение на скоростната кутия, ако сте с 6-степенната механична кутия, нещата са по-различни. Връщаме си на еко, за да може да я покажа. Пускаме Lane Assist. На трудното място го направи, да трябва да се разтигаме докато караме. Да, и трябва да се задържи. Lane Assist просто ни предупреждава, когато настъпваме лентата и звука е пак леко дразнещ, има вибрация по волана. Пускаме ето това автономното управление, като трябва да отбележа, че винаги бъдете много внимателни, защото кията е с много плашещи асистенти. Например, в момента просто прави ляво-дясно не застава, като Volkswagen по средата на лентата и просто да държи пътя интелигентно, а прави разни много плашещи корекции и в по-остри завой, както е този, да, се изключва много рязко, но това го правят всички автомобили с такива системи. Също така, понякога кията, не знам дали го прави на инат, но ако по пътя има конуси и правят ремонти, веднъж ми се случи, тя се опита да гътне конуса, нещо, което наистина е плашещо. Освен това, фаровете къси дълги, да, изключвам Lane Assist, защото очевидно е дразнещ. Освен това, къси дълги понякога реагира, то винаги реагира много бавно, но понякога пие, не възприема на срещния автомобил, ако си на кръстовище, и просто наслепява на срещния, макар и странично. Освен това, изключително бавно след това, като е сменила при насрещно движение къси, минават около 100-200 метра, докато се сети, че трябва да сложи дълги. Така че кията като асистенти на теория би трябвало да работят много добре. На практика са изключително неизпипани и нескопосани. Връщаме пак на автономното управление. Да, тук този път се изключи с предупреждение, нещо много важно, тъй като завоят беше доста остър.
Управлението на волана също между другото, както в момента виждате, нали, накланя си, има крен колата, но много често, ето така например, изключително бавно реагира, много лоша обратна връзка с пътя. Просто инженерите от Kia са се опитали да заложат всичко на комфорта и в името на комфорта са убили абсолютно всякакво пътно поведение. И за съжаление това рефлектира върху безопасността, както ви показах. Така че аз лично смятам, че Golf или T-Roc или BMW F44 втора серия, ще го взема него, той е сходни години на производство. Да, BMW-то е малко по-скъпо, но предпочитам втора ръка, втора серия BMW, отколкото чисто нова Kia. Искам да кажа, че при Volkswagen нещата са много по-балансирани, динамика с комфорт и там нищо не е жертвано в името на комфорта. Безопасността на Volkswagen е несравнимо по-добра. BMW ми е алтернатива, ако искаме шофьорска кола, защото, както ви показах и в епизода за F44, тази кола просто ни радва с всеки изминат метър. Кола, която ни кара да се насладим на пътуването, на пътя на живота дори. Така че това са моите алтернативи. И нека да видим след малко как се държи Кията по магистралата. Ето ни е магистралата, шумоизолацията е добра, Кията е комфортна, стъпва сравнително стабилно на пътя. Интересно е, че камерата за обратно виждане може да се ползва дори при по-висока скорост. Да, образа не е от най-чистите, но дава някаква информация за това какво се случва зад нас. Тук, между другото, не се забелязват недостатъците на скоростната кутия, като искам да отбележа, че от Kia казват, че тази кутия не се обслужва, т.е. още един огромен минус, тъй като скоростна кутия, която не се обслужва, не изкарва дълго. Сравнително добре поглъща неравностите на пътя и като че ли при по-висока скорост очудващо колата вози малко по-твърдо, което е окей. Докато при ниска скорост, както ви казах, покачването е мекичко и не се държи много стабилно по завоите. Тук сме на българска магистрала, така че не мога да ви кажа колко бързо ускорява колата, но мога да я сравня с Volkswagen и BMW от същите поколения. Също в канала може да видите Volkswagen Passat от същата година като Kia 2023 на немски автобан. И мога да кажа, че 150 конски сили при Kia, при Volkswagen и при BMW се усещат коренно различно. При Volkswagen и BMW се усещат доста добре, а при Kia се усещат крайно недостатъчни. Така че мощността е доста относително понятие. Смятам, че Kia е подходящо за дълги пътувания. Тук е нейният плюс, че вози комфортно и не измаря чак толкова много. Време е, приятели, за финалната ми оценка за модела. Нека да го сравним с конкуренцията. Volkswagen, ако изберем Golf или T-Roc, там нещата са просто в друга лига. Покачване, волан, пътно поведение, материали, всички асистенти несравнимо по-добро. Astra, дори 15 години по-стара Astra е много по-солидно и здраво направена. Ford Focus има далеч по-добро управление, Kia се усеща сякаш плува на пътя. И хайде честната истина за Kia Ceed трета генерация. Наистина има напредък спрямо старите поколения. На хартия се усеща като премиум за малко пари, но истината е, че още не е дорасла за голямата лига. Усеща се като елементарна и недобре изпипана тази кола. Да ви закара от точка А до точка Б става, за служебна кола очевидно става, но за хора, които ценят автомобила и обичат пътуванията, ще бъдат крайно разочаровани. Ние от SM Autos не ви спестяваме абсолютно нищо. Абонирайте се за канала, ако искате да виждате честни и откровени ревюта на автомобили, не просто да гледате маркетинг и рекламни трикове, а да разкостим всеки един автомобил така както заслужава. Също така, ако имате предпочитан модел или кола, която искате да снимаме, ние сме на среща. Благодаря и до следващия епизод.